Здравейте, следва Спорт по BTV, аз съм Карина Колие. Броени часове до завръщането на Тервел Пулев на ринга. Българският боксьор е с 5 кг по-тежък от съперника си Джоел Ходж Грийн. Единствено по BTV Action и на сайта btvsports.bg може да гледате гала вечерта в Лос-Анджелис. Прякото предаване започва утре в 5 сутринта, а около час по-късно се очаква сблъсъкът между Пулев и американския му опонент. София, България. Outstanding. 16 wins, only one loss, 13 by knockout. To make 202 on the scale, Trevor Pulov. 201.8. Right there. Със сигурност съм амбициозен. Все пак ние сме Съединените щати, това е неговата държава. Ние идваме на негова територия. Шоби. 190.6. Good fight, fireworks. Здрав матч и нокаут. Новият епизод от поредицата в ръкавиците на Пулеви е вече на сайта btvsport.bg. Байер Мюнхен наказа Садио Мане заради избиването със съотборника му Лирой Сане след загубата от Манчестър Сити в Шампионската лига. Сенегалецът е изваден от групата за мача с Хофенхайм в събота и ще бъде глобен. При пристигането на отбора в Мюнхен Сане беше уловен от камерите да прехапва долната си устна, за да прикрие следите от удара на Мане. А с нощи и вечер на рекорди в Шампионската лига. Карим Бензема изравни Ерлинг Холанд по голове от началото на годината. Двамата имат по 18, след като французинът вкара първото попадение за успеха с 2 на 0 срещу Челси в четвъртфиналите. Бензема изравни и Раул по мачове за Реал в турнира. Двамата имат по 130. В другия сблъсък от снощи Милан се наложи над Наполи с 1 на 0. Точен беше Исмаел Бенасер. След минути по BTV Action започва прякото предаване на двубоя между Гент и Уест Хем от Лигата на конференциите. А от 22 часа е време за Лига Европа. Ювентус посреща Спортинг по BTV Action, докато по ринг Леверкузен е домакин на белгийския Юнион Роял. Официално изпращане за националния тим по вдигане на тежести преди Европейското първенство в Армения. Ринг ще предава пряко шампионата от събота. На Европейското първенство България ще бъде представена от 14 штангисти, 5 жени и 9 мъже. Силно казано готови, но при обстоятелството наложиха този начин да се проведе подготовката. Подготовката на състезателите премина в необичайни условия. Повечето тренираха в Русе, тъй като федерацията не успя да им осигури подготвителен лагер. Георги Братоев се завръща в националния отбор по волейбол. Разпределителят призна това в нови епизод от спортния подкаст на BTV. Преди да излезе списъка на националния отбор с имената, а разширения състав, защото никой не е мислил за това аз да бъда в 12-те. Да си в разширения състав с по 2 седмици не спане. Ма не спане, чакаш и то чакаш, за да отидеш там да ти дадат една екипировка, да кажеш, ти виж, аз имам тениска на националния отбор. Докато сега хората отиват на цял отбор, ма някой не играе, ма аз повече тук няма едно, защото не играя. Чакай малко, човек. Ти имаш идея къде си. Но в крайна сметка годините се променят, хората се променят, поколенията са различни. И цялото това нещо според мен не е ненормално. Новините продължават. Приятна вечер!